Здравейте, трейдери! Знаете ли, че компанията Тесла печели милиарди без дори да продава коли? Останете до края с мен, Деян Велков, старши дилър в Делта Сток, за да разберете как го правят. Тесла не е само автомобилна компания. Тя инвестира сериозно и в енергийния сектор, като произвежда батерии и соларни панели. Тези технологии не само осигуряват стабилен и нарастващ приход на компанията, но и помагат да се утвърди като ключов играч в сферата на възобновяемата енергия. Друг приход компанията получава от продажба на кредити за въглеродни емисии. В много страни автомобилните компании са задължени да спазват квоти за емисии. Ако не го направят, то тогава трябва да закупуват кредити от компании, които са екологични, като Тесла, например. Само от това Тесла е спечелила над 1,5 милиарда долара през последните години. Компанията Тесла генерира и приходи от софтуер, като предлага на клиентите си система за пълно самоуправление, която те могат да закупят или използват с абонамент. Това генерира парични потоци към компанията, без разходи за производство. Тесла не е просто автомобилен производител, а технологичен гигант, който прави пари от енергия, софтуер и екологични кредити. Мислиш ли, че Тесла може да стане най-скъпата компания в света? Напиши своето предположение долу в коментарите.